Христос воскресе из мертвих! Възлюблени в Господа, братя и сестри! Светлата вест за възкресението на Господ Иисус Христос разбива тягостната атмосфера на разочарованието, на страха и на скръпта. Христос възкръсна от мъртвите, надеждите оживяват. Скръпта отстъпва мястото си на радостта. Велико и единствено по рода си е това събитие и чудо, възкресението на Иисуса Христа. Животът изгря от гроба. Господ Вседержител победи със смъртта и не подари победата. С възкресението си Господ изпълни всичко с радост. Небесата достойно се веселят, земята се радва, целият видим и невидим свят празнува възкресението Христово, в което се утвърждаваме. Небето и земята и преизподнята възпяват Христовото възкресение, възклицава свети Йоан Дамаскин. Тази небесна и духовна радост не може да се сравни с никоя земна радост. В нея взема участие и материалната веществена природа и тя слави своя Творец и Създател. Това послание на надежда и радост възвестява ангелът, благовестят Христовите ученици, проповядват жените мироносици, изповядва Светата Православна Църква. Колко сме щастливи ние, православните християни, че имаме този дивен празник, че можем всяка година, като с освежаваща сила да се наслаждаваме на това прекрасно и светло тържество, забравяйки житейските незгоди и скърби в сегашния лукав и коварен земен живот. Наистина няма друга вяра, която да дарува на човека по-голяма радост от тази, която дава нашата православна християнска вяра. Тази е победата, която победи света, нашата вяра потвърждава свети апостол и евангелист Йоан Богослов. Да очистим чувствата си от всичко земно и временно, ни призовава църковният химнописец, за да видим непрестъпната светлина на възкресението. Да очистим чувствата си и разума за православния християнин не означава да се отдалечим от действителността и отговорността, които всеки човек, дошъл в света, е длъжен да носи пред Бога, ближния, обществото, отечеството и цялото творение. Как можем да се погрижим за ближния, обществото, отечеството и цялото творение света, като ценим човешкия живот и разберем, че най-важното тук на земята е израстването на човешката личност духовно, интелектуално, професионално и обществено? Как можем да се подготвим и вкусим още тук на земята вечната радост в Царството Небесно? Като се украсяваме с непреходните християнски добродетели, които за вярващия не са само цел, но движение в светлина. Като живеем във възкресенската светлина, защото човеците само тогава могат да имат истинско общение един с други. Като станем свободни личности, носещи отговорност за задълженията си, само тогава делата на вярата, придружени с любовта, ще чудотворят. Като виждаме в лицето на ближния себе си, като се притичаме на помощ на изпадналите в зависимостта на алчността, злобата, наркотиците, проституцията, покварата или каквато и да е друга зависимост. Като спомогнем за изграждането на морални, отговорни и професионални личности, които милеят за отечеството си и за благосъстоянието в света. Да се събудим от духовния сън и бдим над себе си. Да възкръснем духовно, да не позволяваме да бъдем носени по вълните на компромисите, безчувствието и безотговорността в живота, в семейството, на работното място, по пътищата и навсякъде. Да ценим най-ценното за всеки разумен човек живота и го пазим. Да се освободим от всякакъв вид зависимост, за да спрат катастрофите в семействата, в живота и по пътищата.
Тогава ще можем достойно да отпразнуваме най-великия и най-радостен православен християнски празник, празник на празниците и тържество на тържествата, славното и всепобедно възкресение Христово. Сърдечно поздравяваме всички свещенослужители, монаси и монахини, църковнослужители и мирани, членове на Неврокопската епархийска църква, със светлия празник на празниците Възкресение Христово и изпросваме от Възкръснания Христос душевен мир, сърце изпълнено с радост, крепко здраве, успех в духовната борба и живота, дългоденствие, всяко благополучие и венеца на правдата. Бог на мира и любовта да пребъде със своето небесно благословение със всички вас от сега и до века. Христос воскресе, воистину воскресе!